Целият танц покажи. Това е всичко. Всичко, да. На каква музика? На Everybody Wants to Rule. Айде, пей и танцувай на мама да видим как. Едно, две, три. Everybody wants to rule. Танцува ли батко ти? Танцува ли батко ти, казах? Добре дошъл! Да? Тук ти подаръка. Къде ми подаръка? Тук ли подаръка? Ето ви. Утре подаръка. Оде бе. Ето, дай на бабе. Благодаря ти, учителшко! Благодаря ти много, дядо Коледа! Ей, аз те познавам тебе. Ти си Алекс. Аз съм бабата на Алекс! Този подарък на мен. Не, какво пише там? Това на мене бе. Подарък от Алекс. От Алекс за кого? За кого? И тук има и за Алекс. Я да видим. За дядо Коледа, да, аз пък за Коледа. Благодаря. Да, и още нещо трябва да има там дребно. Нали имаше нужда от такова? Да се научи дядо Коледа. Можеш ли, дядо Коледа, и на нещо практично? Айде, дръж си подаръците сега. Харесаха ли ти, дядо? За твоето яке. О, Да. И това? Това какво е? Да се учиш на... Какво е това? Часовник? Да. Я отворите вие подаръците, дали ще хареса. Вие ли нещо ще Дядо Коледа, това ти е от Ирландия! От Войчо и Леля Биргил! Айде сега, още! Тези пари. Ела при мене. Не, това е дядо Коледа, какъв е? Дядо Коледа, ела тук. Ето от баба и дядо. 100 лева. Благодаря.